Когато развием някакъв бизнес и вече имаме солидно количество потребители на нашия вебсайт, т.е. висок трафик към нашия вебсайт, генерирането на потенциални клиенти или leads става някакси автоматизирано. Много по-лесно, отколкото ако те първа започваме нов бизнес. Добре, ама ние ако започваме нов бизнес, какво да правим тогава? Да се мятаме директно в дерето ли? Ами не, именно за това направих това видео, за да дам някакъв съвет, някакво побутване на хората, които те първа започват някакъв бизнес и се чудят как да генерират потенциални клиенти или лидове. Здравейте, маркетинг килъри! Радвам се, че сте тук и гледате това видео. Абонирайте се за канала, побутвам ви така лекичко и разбира се, цъкнете камбанката, за да получавате известие като кача ново видео, и това супер много помага на моя канал да се развива като едно бебенце и както пълзи, така да проходи и да достигнат много повече хора. Благодаря ви за което. Има различни магнити за потенциални клиенти, като например вебинари, електронни книги, игри, в които можем да участваме и да спечелим някакъв продукт или услуга, и хиляди други още възможности, където хората могат да попълнят техните данни, да кажем имейл, техния адрес, някаква информация за тях, дори и минимална имейл при всички положения, защото това ще ни отвори една доста голяма врата в маркетинга, именно имейл маркетинга. А оттам насетне, колкото и да звучи имейл маркетинга като нещо делоде, доста статистики, а и моят личен опит показва, че имейл маркетингът се развива все повече и все повече вместо да умира. Наистина звучи доста странно, но е факт. Имейл маркетинга е най-добрият маркетинг тул, с който имаме най-голяма възвръщаемост на инвестицията. Тоест, вие ще можете по този начин, събирайки данните на вашите потенциални клиенти, да им предоставяте след това качествено съдържание, качествени оферти, от които те могат да се възползват, и покрай съдържанието, което те ще консумират, също така, зависи дали предлагате услуга или продукт, те ще могат да генерират не само трафик към вашия вебсайт, а разбира се и продажби. Това ще е една част от тях. Така че при всички положения трябва да се възползвате от това. А как всъщност да разпространите вашите магнити за лидове, за потенциални клиенти? Разбира се, чрез платена реклама. Особено в началото няма как иначе. Платена реклама в социални мрежи като Facebook, Instagram, YouTube. Може да си колаборирате с publishers, т.е. с хора, които да публикуват вашите лендинг пейдж, ако е някаква страница, електронна книга или игра, в която могат да спечелят хората вашия продукт, където хората трябва да попълнят данните, за да го спечелят. Също така, днес е много актуално инфлуенсър маркетинга. Свържете се с известни хора, които някак си се припознават в вашата сфера, които мислите, че техният аудиенс, тяхното обкръжение от хора, които ги гледат, е подходяща целева група и ще ви бъде наистина полезно и наистина не само за вас, ами и за тях. Това ще бъде от плюс. Свържете се с тях, вижте им тарифите, преценете си дали би имало добра възвръщаемост на инвестицията и действайте. Но, какво ви каза, само много хора тук ще кажат: добре, ние в началото откъде да имаме толкова пари,
за реклама. Какво да ви кажа, хора? Сега доста гурута казват, че дигиталният бизнес може да го започнем без абсолютно никакъв капитал, не ни е нужен капитал и така нататък. Да, до някаква степен е така, но това не го препоръчвам на никого, защото това е само да отидем да караме ски, обаче да нямаме пари да си платим картата. Нали, можем да се качим пеша, да се покатерим нагоре и да се пуснем с ските, после пак да се покатерим, да се измъчим и пак да се пуснем. Ама сега да не се лъжим, няма да ни е толкова кеф и няма да сме изпълнили целта си да отидем да покараме ски и да се накефим. По същия начин е в бизнес. Ако искаме да се получават нещата, трябва да имаме поне някакъв минимален бюджет за реклама, както и за всичко останало, защото иначе няма да е развитие на нашия бизнес, няма да сме отворени към възможностите, а по-скоро ще сме затворени, защото няма да имаме възможността да инвестираме и да разрастваме своя бизнес и по този начин цялото това нещо ще се превърне в едно мъчение и най-вероятно ще се провали. Така че първо съберете някаква, мога да определя, зависи спрямо бизнеса и спрямо целите ви, някаква сума пари, с която смятате, че ще можете в началото да инвестирате в платена реклама. След това вече като потръгнат нещата, се подразбира, че ще инвестирате редовно в платена реклама, защото, както и преди съм казвал, това, което Хенри Форд е казал, да си мислиш, че ще спестиш от реклама, е все едно да си спреш часовника и да мислиш, че времето е спряло. Следващия, според мен, един от най-сериозните методи за генериране трафик е това, което аз правя в момента, именно да даваме полезна информация, полезно съдържание на хората и по този начин да печелим тяхното доверие и да ги превръщаме в потенциални клиенти. Един пример за това е, ако сте чували Aesthetics by Science, имат менторска програма за фитнес и помагат на хора, професионалисти в различни сфери, като да кажем програмисти, инженери и така нататък, които за бързаното си ежедневие са забравили за това как да поддържат формата си, разпуснали са се покрай биричките вечерно време и ракийката с салатката, не забравили са да спортуват, пообездвижили са хора, особено които работят по цял ден на компютър и те се свързват с тези хора, за да направят тази менторска програма и чрез нея да придобият навици, които да следват дългосрочен план, не просто няколко месеца, някаква диета, да следват в дългосрочен план и да постигнат едно по-атлетично тяло и, разбира се, по-здравословен начин на живота. Те какво правят? Качват съдържание, което е полезно за хората в платформи като YouTube, в Facebook група, в Instagram и, разбира се, и в много други платформи. И по този начин печелят доверието на хората, печелят тяхната разпознаваемост и рано или късно тези хора се превръщат в потенциални клиенти, а след това и в реални клиенти. И какво по-хубаво от това? И ето това тук, когато имаме по-малко капитал, по-малко възможности, може да инвестираме повече от нашето време. Когато искаме да спестим от нашето време и имаме повече капитал, може да инвестираме повече в платена реклама. Но дългосрочните резултати бих казал, че идват най-вече от неща като тези, като създаването на съдържание, което може да бъде полезно на нашата аудитория. А нашата аудитория какво става, когато правим полезно съдържание? Тя се увеличава. Точно така. Следващата, според мен, също много важна тактика за генериране на потенциални клиенти е завладяващите глаголи, които използваме в социалните мрежи. Много хора тук ще кажат, сега това го правят измекярите, напълни се с измекяри, които пишат разни заглавия по видеята,
които да привличат хората. Това са кликбейти, микбейти и така нататък. Но истината е, че ако искаме да играем тази игра в социалните мрежи, трябва да играем по правилата, както е във всичко в живота. Като играем в футбол, имаме 90 минути, имаме полувреме на 45-та минута, почивка от 15 минути и така нататък. Няма как да се случат нещата, ако не играем по правилата на тази игра, защото тогава ни вадат червения картон, излизаме и нещата приключват. По същия начин и тук. Тук червения картон е като нямаме потенциални клиенти, бизнесът приключва, защото няма как да генерираме приходи, с което няма как да платим на нашия персонал, с което нещата се приключват за части от секундата или от месеца или от зависи колко капитал имаме, но в крайна сметка се обезмисля. Затова използвайте завладяващи глаголи. И какво имам в предвид под това? Под това имам в предвид да кажем 5 неща, които сутрешната медитация предизвиква. Номер 3 ще ви шокира. И ние сме такива. Какво това е? Какво ще ме шокира? Какво ще ме как така? Идеята е да предизвикаме интерес от хората, те да кликнат и, разбира се, да видят нашето съдържание, като ние по този начин, ако вярваме в продукта или в услугата, който предлагаме, ние им правим услуга по този начин. А ако не го направим, ние реално ги ощетяваме, защото по този начин те не достигат до нас, не виждат нашия продукт или услуга, или не виждат нашето съдържание, което ние сме създали именно за тях. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, ударете палец нагоре. Ще се радвам да се абонирате за канала. Ти май още не си се абонирала. Направи го, защото ще се разсърда. Абонирайте се за канала и ви очаквам в следващото видео. Хубав ден, разбира се. Давайки това, че са доволни от нашата услуга или продукт, някак си генерират нови и нови продукти, нови продукти. Те е майка.